Здравейте! Първите 20 записали се в поста в коментар ще вземат и купят нашият парфюм Chiara Candy 100 мл. Дълготраен е около 6-8 часа. Прилагайте върху пулсовите точки, китка, шия и зад ушите. Той е цитрусово-ориенталски. За всеки, който иска да ухае чудесно, този парфюм е идеален за вас. Всеки, който купи Chiara Candy на цена 25,50 ще получи обици, медицинска стомана, дървото на живота. Само сега за 25,50. Възползвайте се сега. Запишете се в коментар